Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте. Сдружението на майките се обяви против чалгата в абитуриентската нощ. Вие какво мислите? Абсолютно съм на същото мнение. Чалгата е, това е ерозия на нашата култура. Според мен всеки трябва да слуша такава музика, каквато предпочита. Всеки слуша различна музика и според зависи от това какъв стил предпочита, това ще слуша и на балас. Много от учениците слушат чалга. Примерно аз наистина си слушам чалга и на мен ми харесва тая музика. Това си нашата типична музика, колкото и да не го харесвам, но то си балкански ритми и то според мен е заложено в кръвта. Тази музика на мен не ми допада, после тя някак си е... Не е качествена музика, хайде! Това е личен избор и всеки може да слуша каквото си иска. Който иска да слуша чалга, който иска черно и така нататък. И ние възрастните почнахме да харесваме и ние чалгата. Може би защото създава повече настроение. Тя е еуфорична, тя е точно за маса. Тя друго предназначение според мен няма. Hotspot. Ние питаме, вие отговаряте.